Ти разбрали? Не. Не? Не. Усмивка? Тате, Да. може пак да видя това, където говорихме. Може аз така пак да видя така да говори. Пак да говори. Да. Кое е това? Аз и ти. Кое да видиш? Това ли? Да. Ще го видиш? Да, пак също. Също? Да. Не. Я разкажи на Мариан, къде си била вчера, той ще ни го каже. Разкажи му, на какво се вози? Я кажи къде Първо на беше. парзалката там на петела. Да. После? Къде? Батута? На лодката. На лодките. Батута беше после. Батута. Та лодката, къде обикаля по канала. Да е така, лав натам и опас натам, жълтелия и бум при вас. Бум! А после на кое ходи? На влакчето води? Да. Къде бяхте с Никола на последния вагон? Така, въртяхме се. И те го затвориха влакчето, защото ще го чиста. Да. После къде ходи? Не блъскаш се коли. А блъскаш и Никола се блъска. Да. Туф. С двете коли си блъсках така. Туф. И ние си блъсках така. Туф. Те беше ли те страх? Не. Не, защото си смеяна, нали? Да. Как ще те е страх? Да. После къде скача? На батута пък. На батута. Никола на единия, ти на другия. Да. Скок. После къде кое? Не? На кое? Там на въртележката на самолет, на хеликоптера. Да. Возиха ли се? Да. Хеликоптер. Да. А после стреляхте с пистолетите Да. на електронните игри. И после на това там с чинийката, джинг, как се казваше? Как се казваше това, бе? Е така ще към бум, дум. Бум. И това с чинийката, къде тенг си вкарвахте гола. А? Да. И какво имаше? Имаше и коли такива, нали? С скорост. На техника. Ай, на това с топчето, как се казваше? Джинг, с флипера, с топчето. Къде изстрелваш топчето? Ага. Друго, какво се вози? Ти спомняш ли си? Не. На друго ходихме? Ами не знам. И аз не си спомням. После къде ходихме да пиеме бирича. Да. И Никола ми разсипа бира. Изпи ми набързо биричка. Две глътки, айде джул в масата. Казахме не. Ей, това къде казахме не. Само в начало, където дойдехме. Началото? Да. Не си спомням. А на петела, къде после пак искахте да се возите и той ви каза баткото, че е много топло и ще се изгорите. Много се е нагрел и той я спусна парзелка. Да. Там ли ми го обаче? Да. И после какво взе дедо Митко? На Никола един меч и на тебе какво ти купи? Кукличка. Кукличка. И какво прави куклата? Като стиснеш? Така ли? Да. Свири. Да. Така снимките да ги видя. И тук какво има? Където каза така, аз като кажа не. Не. И пуканки ли видях? Да. В кофички. Специални. А да ги видя тези.